Книга за мечтатели Тънка червена нишка е сборник от кратки биографии на личности, които са се отличили със своите мечти, изобретени открития и постижения. Авторката Ина Учкунова разказва за хора от различни времена, страни и сфери на дейност. Тя показва как те преодоляват трудности, препятствия на успехи, за да реализират своите идеи и да променят света. Почертава как са били свързани с хората и света около тях, чрез тънката червена нишка, която свързва всички мечтатели и техните истории. Книга за мечтатели Тънка червена нишка е интересно и мотивиращо четиво, което предоставя разнообразни примери за това, как различни области на живота са били развивани и обогатявани от хора с визия, страст и упоритост. Подходяща е за читатели от всички възрасти, които искат да научат повече за историята на човешкото развитие, да се запознаят с интересни и вдъхновяващи личности и да открият своите собствени мечти и потенциал.